По информация от областната дирекция на МВР в Русе, около 12 часа и 40 минути екип на пътна полиция забелязал мъжа с въже на шията, който е стоял до парапета в началото на градовия мост посока Русе. Униформените се приближили към него, след което той е прекрачил парапета и скочил. В резултат на удара въжето се е скъсало и самоубиецът паднал на земята, следствие на което е получил множество фрактури. Цяло чудо е, че 31-годишният мъж е останал жив. Причината да не се стигне до фатален край е, че мястото, където е скочил, не е толкова високо и е паднал върху храсти и клони на дървета, които се намират под моста. В спасителната акция на пострадалия са се включили екипи на полицията, спешна помощ и областна дирекция по безопасност и защита на населението. За транспортирането на лицето е бил подсигурен коридор, а линейката е придружавана от автомобил на сектор пътна полиция.